Така, започваме с нашата тема днес, свързана с продуктите на Forever. Както виждате и на слайда, Forever е компания номер 1 в света на алоето. Над 70% от пазара на алое, на продукти с алое, се държи от Forever. И този факт не е случайен. Forever произвежда най-чистото и най-качествено алое в света, като за суровина използва само суровина от собствени плантации, абсолютно екологично чиста, и използва само сърцевината на растението, където се намират неговите полезни свойства. Защо е толкова популярно растението алое в последните 30-40 години? Благодарение на Forever и на неговия начин за стабилизация, алоето успява да достигне от своите области, където нормално вирее в Мексико, Доминиканската република, в Тексас, да достигне до Европа и до цял свят. Голямото търсене на алоя се определя от неговите много полезни съставки. Те са над 230, от които 18 аминокиселини, 20 минерала, 12 витамина, много ензими храносмилателни, протеолитични. Много изследвания има правени за свойството на алоето през годините, стотици клинични проучвания, които установяват невероятни ползи на алоето в най-различни области на човешкото здраве. Основно обаче по отношение на имунитета и по отношение на лигавици, кожа, епителна тъкан и като храна. Гел от алое е призната за най-добрата клетъчна храна, една от супер храните, и не е напразно е този повишен интерес към всички продукти в световен мащаб, които съдържат алое. Какво така по-подробно можем да разкажем за състава на алоето? Една от много важните съставки в гела от алое, определящи неговото имуномодулиращо действие, това са захарите. Най-популярният от тези захари е полизахарида ациманан. Този полизахарид, образно казано, удължават ръката на имунната система и по този начин имунната система по-добре се справя с всякакви нашественици от рода на вируси, гъбички и бактерии. Друга много важна група хранителни вещества в гела от алое са храносмилателните ензими. Те се наричат храносмилателни, защото тяхното основно предназначение е да смилат въглехидрати, мазнини и протеини. Само че когато се пие алоето на гладно, тези ензими реално в стомаха нямат храна, която да смелят. Те постъпват веднага в червата, където унищожават, разграждат мъртви бактерии, слуз, фиброзни образования, доброкачествени. И по този начин гел от алое има една много важна функция за нашия организъм. Почиства червата. Фибрите в алоето, като с метла, измитат тези разградени слуз, бактерии, мъртви фиброзни образования. И пиейки вода, половин-един час след алоето, ние измиваме червата си и по този начин си гарантираме едни чисти черва, едно добро действие на имунната система, едно добро усвояване на хранителните вещества, които приемаме с храната. Казах, че гел от алое е признат за най-добрата клетъчна храна. Това е така, защото в гел от алое се съдържат 20 от 22-те незаменими аминокиселини, 20 от 22-те аминокиселини и 7 от 8-те незаменими, което прави гел от алое една много полезна напитка, както за малките деца, които по принцип все още нямат добре изграден имунитет, не се хранят много разнообразно, защото, знаете, малките деца трудно можем да накараме да ядат полезни храни, защото те обикновено не са много вкусни. Много полезна напитка
и за възрастните хора, които пък с възрастта им така намалява способността на стомаха да усвоява хранителните вещества, намалява им така количеството храна, с което се хранят. Те се хранят много еднообразно. Така че тези две групи деца и възрастни са много облагодетелствани здравословно от приема на аминокиселини, които знаете, че са градивните клетки, градивните тухлички на нашия организъм. Една огромна група витамини и минерали има в гел от алое, което го прави доста балансирана храна, тъй като знаем, че витамините, когато се приемат само като витамини в чиста форма, не се усвояват, ако не съществуват минерали. Много често храната, която приемаме, е много бедна на минерали, поради факта, че почвите не се наторяват достатъчно. На нас ни липсват понякога минерали в много малки количества, само че особеното при минералите е, че те участват във всички процеси ензимни в организма и тяхната липса може да, липсата примерно даже на един магнези, може да доведе до много десетки процеси да не протичат достатъчно правилно в човешкия организъм. Знаете, че човешкият организъм е една добре балансирана машина, когато има всички важни и полезни хранителни вещества. И когато някъде нещо липсва, тази верига на здравето се къса точно в това звено. Точно това прави гела от алое. Наваксваме с приема му, наваксваме евентуални малки липси на определени хранителни вещества, но които биха били доста решаващи за нашето добро здраве. Всички тези съставки, полизахариди, аминокиселини, минерали, витамини, действат синергично и взаимно усилват действието си. В това се състои и чудото на алоe вера, защото тези съставки не са в големи количества, но действайки синергично, резултатът върху здравето на хората, които пият алоe, е много добър. Днес, всъщност не вчера, слушах една лекарка, педиатър, и я попитаха дали децата имат нужда да пият някакви витамини през зимата. И тя каза, не само децата, но и възрастните имат нужда да подкрепят през зимата организма си с ниско дозирани витаминни препарати, защото храната през зимата е бедна от витамини и минерали. Точно такъв ниско дозиран препарат, по термините на лекарите, е гела от алоe. Тоест една храна, в която полезните вещества не са в огромни количества, така че да получим предозиране, но действат синергично и ефектът е много по-добър, отколкото ако пием някакви синтетични хранителни добавки. От дясната страна на слайда са тези вещества, на които се дължи пък противовъзпалителното действие на алоето, дълбоко проникващото действие до най-дълбокия слой на кожата. Дължи се антивирусните, антибактериалните и антигъбичковите свойства на алоето. И тези съставки, като лигнини, сапонини, антрахинони, те са много важна част от алоето, защото на тях се дължи пък невероятните резултати, които имат хората, когато използват върху кожата си продукти с алоe. И дължи се и факта на много много интересния факт при алоето, който го няма нито при антивирусните препарати, нито при антибиотиците. Гела от алоe унищожава вируси, гъбички и бактерии, докато примерно един антибиотик унищожава само бактерии, не действа на вирусите и създава гъбички в организма. Така че това е една невероятна съкровищница от полезни съставки и невероятен продукт с много ползи за нашия организъм. Какви са ползите, които имаме от гела от алоe? Въз основа на този богат състав, една от основните му ползи
е, че доставя градивни елементи за тялото. Освен това, балансира имунната система. Това е много важно да се знае, защото гелоталоя не е имуностимулатор, а е имуномодулатор. И това го прави подходящ както за хора с автоимунни заболявания, при които е изострена имунната реакция, така и при деца и при възрастни, при които пък имунната реакция е силно намалена заради ред фактори. Допринася за подобряване на храносмилането и за усвояването на хранителни вещества. Доказано над 3,6 пъти се повишава бионаличността от различни витамини и минерали, когато приемаме заедно с храната си и алоe. Освен това, гел от алоe вера подпомага функцията на тези органи, които са свързани с детоксикацията. Това са черния дроб, това са бъбреците, това е белия дроб, това е лимфната система. И последно, това, което казах преди малко, че има антивирусно, антигъбично и антибактериално и противовъзпалително действие. Клиничните изследвания на гел от алоe са показали, че в концентрация над 40% алоето спира развитието на вируси, гъбички и бактерии, а в концентрация над 70% ги унищожава. Всички продукти на Forever за вътрешна употреба са с концентрация над 70% чист гел от алоe. Ето виждате защо хората предпочитат Forever пред други производители. Това е компанията с най-много клиенти в цял свят. Това е компанията, която държи повече от половината от пазара на алоe. Останалата част се държи от над 1000 компании. Нали? Представете си мащаба на Forever. Forever използват само най-добре озрелите листа, поне 3 годишни, белят ги и за продуктите си, за напитките си с алоe използват само единствено вътрешността на растението, където се намират всички тези полезни свойства, за които ви казах преди малко. Този гел от алоe се пакетира в специална газова среда, така че да не попаднат никакви бактерии в него и в него не се съдържат никакви консерванти, отцветители, овкусители. Така че произведена суровината се пакетира и се доставя за над 160 държави в света. Високото качество на Forever е причина Forever да има много важни сертификати за продуктите, за алоето като храна и за всички продукти от алоe на мюсюлманската и на еврейската общност. Особено високи са изискванията на кашер и ако един път компанията загуби сертификата кашер, никой не може да го получи наново. Кашер се дава на нашите продукти всяка година. Даже ние сме ходили 2 пъти в завода на Forever в Далас и там си има равин, който ежедневно следи за качеството и дали се спазват технологиите за производство на гел от алоe. Forever е първата компания носител на сертификата на Международния научен съвет по алоe за чистота и качество на своите продукти, както и са носители на сертификата Бягащо зайче, който показва и гарантира, че продуктите не са тествани върху животни. Ето какви напитки произвежда Forever, които в най-голяма пълнота дават на човешкия организъм всички тези ползи, за които ви говорих вече 15 минути. Всички те имат процент алоe над 70, даже над 80. 4 вида са напитките, които Forever ни предлага, като 3 напитки са за така абсолютно едно и също действие върху нашия организъм и са за всички хора. А 4-та Forever Freedom е създадена малко по-късно с една насоченост към ставите.
Но това не означава, че е създадена за хора с износени стави. Напротив, тя е създадена за всички, които искат да се погрижат за своите стави, да са гъвкави, да изпитват радост от движението. Нека да се върна на трите вида напитки за обща употреба. Това е чистия гел от алоe с почти 100% съдържание на алоe в себе си. Това е алоето с праскова и алоето с червена боровинка и ябълков пектин. За кого са тези напитки? Чистия гел от алоe е за така препоръчителен за хора с алергии, за хора с автоимунни заболявания, за хора, които трябва да пият възможно най-високия процент алоe, защото имат някакъв тежък възпалителен процес. За всички, които другите напитки са им сладки, пък искат да пият алоe. Това е една от най-популярните напитки. Може би половината от оборота на Forever се дължи на тази жълта бутилка. И това е не напразно. Всеки, който иска максимално да извлече ползите за себе си от това полезно растение алоe вера, си предпочита натуралното алоe като продукт, съдържащ най-висок процент. Но има ситуации, в които аз препоръчвам и от другите бутилки, тъй като примерно при децата е важно алоето да бъде по-сладичко, да им харесва, за да започнат да го пият, да могат майките по-лесно да го дават. Така че гел от алоe с праскова от една страна е много подходящ за деца, но от друга е много подходящ за хора, които имат проблеми с сърцето и искат да му доставят допълнително количество калий. Много е добре за хора, които имат проблем с червата, колити, хора, които имат гастрит също. Така че пък и процента алоe е 84,3. Тоест това алоe, нищо, че има известен процент праскова в себе си, има всички, от него извличаме абсолютно всички ползи по отношение на имунна система, по отношение на противовъзпалително действие, по отношение на хранителни вещества. Гел от алоe с червена боровинка пък е любимата напитка на жените, тъй като жените са предразположени към цистите, а червената боровинка съдържа в себе си допълнително количество витамин С, съдържа вещества, които не позволяват на бактериите да полепнат по пикошните пътища и така профилактира много добре това състояние, от което страдат страшно много жени навсякъде по света. Отделно обаче червената боровинка доказано има вещества, които действат на организма така, че да го принудят по-добре да усвоява инсулина, произведен от панкреаса. И това прави гел от алоe с боровинка много подходяща напитка при диабетици. Третата група хора, които могат да пият алоe с боровинка и е по-добре, е тези, които искат да си изчистят черния дроб, защото гел от алоe с боровинка, освен че самото алоe действа добре на черния дроб, екстракта от ябълковия пектин, всъщност, който е в тази напитка, също подпомага алоето в неговата детоксикираща функция по отношение на черния дроб. Много лекари препоръчват гел от алоe с боровинка и след прекарани пневмонии, защото много добре изчиства белия дроб. И аз много често се съобразявам с това, което знам и от доктор Евтимова, и от други лекари, и препоръчвам на хора, които са прекарали пневмония, да изпият една, две, три бутилки алоe с боровинка, за да може от една страна да си изчистят черния дроб от антибиотиците, които са пили, и от друга страна да си изчистят и белите дробове. Така, това също е любима напитка на деца. На доста деца също е любима напитка.
Кой от тези 3 вида ще изберем е по-скоро вкусов въпрос, но понякога някои аргументи наделяват в полза на една или друга бутилка. В Forever има един доктор Мариан Господинов, който на времето, когато правихме лекции с лекари, казваше така: аз на моите пациенти препоръчвам в хладилника си да имат отворени от 3 вида бутилки, от 3 вида алоя, сутрин да пият от едното, на обяд от другото и вечер от третото. Тогава беше малко трудно да изпълним тази препоръка, предвид, че бутилките бяха 1-литрови, но сега, имайки тези малките 330 мл бутилки, всеки, който иска, може да се вслуша в тази препоръка. За мен тя е доста аргументирана, защото всяка една напитка ни дава допълнително някакви ползи за нашето здраве. И Forever Freedom, с което започнах, напитката за стави, е така напитка, която създадена преди известно време за да обгрижи нашите стави, но в последствие се оказва, че тя, освен за хора, които имат ставни проблеми, се отразява много добре и на хора, които имат проблем с косопада, на хора, които имат проблем с ногтите. Така че глюкозамин и хондроитин сулфата, които са хрущялните вещества в Forever Freedom, се отразяват много добре на състоянието на ногтите, много добре се отразяват на състоянието на косата. Така че и още нещо, което имам като препоръка от доктор Евтимова, е едно изследване, за което тя ми беше разказала, че глюкозамин и хондроитин сулфат се отразяват много добре и на имунната система. И тя каза така: аз на моето семейство през зимата предпочитам да им купувам Forever Freedom. Вътре, освен глюкозамин и хондроитин сулфат, Forever са добавили и една органична сяра, която се нарича метилсулфонилметан или МСМ, така популярна, и витамин С. МСМ е една съставка, която има всеки в нашия организъм, в своя организъм, но много храните са много бедни на МСМ. И тя започва от определена възраст да ни липсва. Тя е много важна има много важно противовъзпалително действие в човешкия организъм. Освен това, тази сяра полепва по лигавицата на червата и ги прави непропускливи, което автоматически се отразява много добре на хора с хранителни алергии, защото не може, когато са им по-непропускливи червата, по-плътни, много трудно протеините от храната, тези, които са им алергените реално, проникват през порестата лигавица на червата в кръвообращението и създават проблеми. Така че това е една много хубава напитка за всеки, който се бори с някаква хранителна алергия. Понеже има добавени хрущялни и други вещества, не е хубаво да се пие дълго време. Примерно, лекарите казват 2 месеца, ако пием Forever Freedom, на 3-тия месец е хубаво да се направим почивка с някакво друго алое, защото все пак тези хрущялни вещества е възможно да натоварят бъбреците, пък не е това целта. Целта е да сме здрави, без някакви прекалени ситуации. 2 напитки други има Forever, които в момента липсват поради огромния интерес към тях през зимата, тъй като са два много прекрасни продукта. Поместин Power е много мощен антиоксидант, много мощен. В него, освен че има сок от нар, знаете нара, че е цяло съкровище от антиоксиданти, има сок от малина, капина, черна боровинка, круша, мангустан и коефициента на поглъщане на свободни радикали в поместина на Forever е най-висок от всички антиоксиданти, които се продават в България. Тези дни четох статия на лекар от Софийска болница, който беше запитан
какво той предлага на своите познати и на хората, за които беше вземано това интервю, с какво да се профилактират те срещу COVID. Сега знаете, че темата е много актуална. И той каза така: препоръчвам им да пият сок от нар, да ядат нар всяка вечер, защото за мен това е най-мощният антиоксидант и нещото, което по най-добър начин ни предпазва сега в този период от всякакви вируси. Така че ако комбинираме Поместин Power с алое, за мен това е една желязна комбинация. Другата напитка на Forever, която много така е подходяща за декември месец със своя дъх на канела, за съжаление и никой не ни казва кога ще дойде, но се надявам, че ще пристигне чая в България, е комбинация от цвечета на алое, от лайка и няколко такива екзотични арабски подправки, като канела, карамфилка, пинови листа, джинджифил, кардамон. Този чай се отразява много добре успокояващо на организма, много добре подпомага детоксикацията на организма, много добре повлиява метаболизма и изобщо отразява се добре на нивата на кръвна захар. И оттам го прави много подходящ за диабетици, но и за всички, които искат не само да пият някакъв чай, но и да извлекат максимална полза от него. Знаете, че джинджифила има също много силно противовъзпалително действие, лайката също. Интересното при чая е, че той е от такива съставки, че може да се пие без захар. Т.е. той си има една естествена сладост и е от едно пакетче можем да си направим не една чашка чай, а 1 литър, което го прави много икономичен по принцип. Това са напитките на Forever. Другата голяма група от продукти на Forever, това са хранителните добавки. В Forever тези хранителни добавки не са случайно създадени. Всяка една е мислена като комбинация от билки, които взаимно да усилват действието си и да дават максимална полза на хората. Защо трябва да пием хранителни добавки? Вече мисля, че е известно и всички ще се съгласят с мен, че храната, която ядем от една страна е бедна на хранителни вещества, но от друга страна в забързаното ежедневие посягаме повече към бързите храни, които практически са с цвят на кашон и не съдържат абсолютно никакви полезни вещества. Освен това, работим под голям стрес, работим в силно замърсена околна среда, особено тези, които живеят в големите градове, и водим заседнал начин на живот, който пък се отразява много зле върху ставите ни, върху кръвообращението и така нататък. Така че, така или иначе, имаме нужда от хранителни добавки. Forever ни дават една така насока под формата на програма за всички, които са здрави, нямат някакви съпътстващи заболявания и си задават въпроса: добре, аз какво трябва да приемам, за да си погрижа цялостно за организма си и да съм здрав. Тази програма се казва Vital 5. И кои са тези 5 основни продукта, свързани с нашето здраве? В основата стои гел от алое, за който до сега говорихме, с какво той е полезен за нашия организъм. Значи той ни доставя 230 полезни съставки, грижи се за нашите черва да са чисти, за нашите органи за детоксикиращи да работят добре, грижи се за нашия имунитет и какво още трябва да добавим. Така, другата съставка от този пакет, с която ще допълним чревното здраве, това са пробиотиците на Forever. Те са така сравнително нов продукт, представиха ги на глобалното рали в Далас и са една комбинация от бактерии, които доказано от последните 30 години на клинични проучвания в
много болници, гастроентерологични отделения и така нататък, 6 щама бактерии, които са доказано най-полезните за чревното здраве. Много важно, когато приемаме пробиотик, е да знаем, че той не е кампанийна добавка и че нашите черва, пробиотичните бактерии, когато постъпят в нашите черва, те там не могат да се размножават. Те могат да колонизират и затова Forever използват и такива щамове вътре, които колонизират, защото не всички щамове пробиотични бактерии колонизират. Forever, тези пробиотични бактерии, когато постъпят в нашите черва и колонизират и се събудят, те имат живот 15 дни, те не се размножават. Така че на всеки 15 дни е хубаво да си изпиваме, да пием 15 дни пробиотик, за да може да гарантираме чистота на червата, да може да гарантирам, че в червата ни има полезни бактерии, които ще се борят срещу всякакви вредни бактерии, които приемаме с храната. И освен това, много е важно да имаме наличие на пробиотични бактерии в червата, защото там те от храната, която ние приемаме, особено от фибрите, си създават фабрика за бактерии, фабрика за витамини. Много витамини от групата Б се произвеждат в червата, ако имаме пробиотични бактерии. Много важният витамин К също се произвежда в червата от пробиотичните бактерии. Така че не бива да пренебрегваме. Следващата важна съставка за здравето, която не може организма да си я произведе сам и трябва да я внесем отвън с храната, това са омега-масните киселини. Много от вас са запознати с това колко са полезни омега-масните киселини, въпреки че основно това, което хората знаят, е, че те са много полезни за борбата с високия холестерол. И основно с това свързват омега-масните киселини и приемането им. Много често хора казват, аз нямам проблем с холестерола, за какво ми е да пия омега-масни киселини. Или пък аз веднъж седмично ям риба, или си слагам зехтин в салатата всеки ден. Защо това е недостатъчно? Първо, всеки ден се раждат нови клетки и те трябва да бъдат добре нахранени с всички важни вещества. И ако ние дори един ден пропуснем в това да се храним правилно, не можем да компенсираме със следващите дни, колкото и да е трудно. Има такива важни неща, които като си ги изградим като навик и няма да имаме проблем с това да се храним правилно. Просто си пием сутрин алоето заедно с пробиотика. По време на хранене си приемаме омега-масни киселини. И какво правят те за нашия организъм? Първо, си грижат за това наистина съдовете ни да са чисти, грижат се за това нашата съдова стена да е здрава и да не се полепват по нея холестеролни натрупвания, които кръвта разнася. Но освен това, омега-масните киселини се грижат за това клетъчната мембрана да е гъвкава. Всяка клетка има клетъчна мембрана. И какво прави, каква е функцията на тази клетъчна мембрана? Тя, когато е гъвкава, лесно пропуска вътре хранителните вещества в клетката и лесно изпуска навън, изхвърля навън токсините, които кръвта трябва да отнесе обратно. Много е важно да се приемат омега-масни киселини, за да може да има смисъл правилното ни хранене и всички усилия, които полагаме да си купуваме качествена храна, да я обработваме правилно, така че да съхраним в нея всички полезни вещества. Ако ние не се погрижим за това нашата клетка да е с еластична клетъчна мембрана, тези хранителни вещества няма да стигнат там, докъдето реално те са предназначени да стигнат. Нито токсините пък лесно ще се изхвърлят от нашия организъм. Така че тази система на Forever Vital 5 е така създадена, че максимално по най-добрия начин да помогне на нас да сме от една страна здрави, от една страна с чисти организми, от друга максимално добре да усвояваме храната, хранителните вещества от храната, която приемаме, и от трета страна токсините, които ги има в клетката,
възможно най-добре и лесно да ги изхвърлим. Така, освен това, омега-масните киселини са храна за мозъка, за очите, за сърцето и за всички мускули. И много са важни за хормоналния баланс. Омега-масните киселини имат и много сериозно отношение към имунната система. Аз имам в моя екип една девойка, която единствено и само с омега-масни киселини се грижи за имунитета си през зимата и не е имала никакви проблеми и сама го отчита за себе си, че пиейки омега-масните киселини, тя е здрава и не е имала боледуванията, които е имала преди това. Естествено, винаги е хубаво човек да полага още малко грижи, освен не само омега-масни киселини, но доктор Евтимова казва така: каквото и да направиш за здравето си, за организма си, той ти се отблагодарява. Така че по-добре малко, отколкото нищо, като грижа за нашето здраве. Следващия продукт в тази комплексна грижа са Forever Daily, едни таблетки даващи на организма 55 хранителни вещества. В тях са така популярните напоследък в борбата с вирусите селен, цинк, витамин С, витамин Д. И поради тази причина е хубаво да ги приемаме с храната или непосредствено след нея. Но вътре има и коензим Q10, който е за сърцето и за мускулите. Има антиоксиданти за очите. Това е една комплексна добавка за възрастни. Пак по тази логика на лекарката, педиатърката, за която ви говорих, ниско дозирани витамини, които подкрепят прекрасно организма и му наваксват липси от хранителни вещества в една или друга посока. И последната добавка в този пакет, но за мен най-важната след алоето, това е Арги Плюс. Това е една комбинация от L-аргинин и витаминен комплекс. Виждате на пакета боровинки, малини, капини и така нататък. Този антиоксидантен комплекс. Какво е предназначението на L-аргинина? В човешкия организъм това е една добавка, която обединява наука с Forever. Доктор Ферит Мурат е този учен, който е получил Нобелова награда за ползите от L-аргинина върху човешкия организъм и който казва, че Арги Плюс на Forever е най-добрата добавка с L-аргинин в света. Защо е така? Защото в едно пакетче Арги Плюс има цели 5 грама. Цели 5 грама L-аргинин и няма да намерите на пазара нито една компания, която да ни предложи 5 грама в едно пакетче, което е не случайно. Значи Forever са установили, че тези грамове са важни, за да има смисъл пиенето на L-аргинин. Какво прави за нашия организъм той? В кръвообращението, като попадне, се превръща в азотен окис, който отпуска кръвоносните съдове. И сега, ако големите кръвоносни съдове, те са си големи, но представете си малките периферни кръвоносни съдове, които първи се задръстват, затлачват, първи започват да създават проблеми, а те именно хранят мускулите и водят до това да имаме добра физическа активност, защото пък движението е здраве. L-аргинина успява да отпусне и тези кръвоносни съдове. По този начин кръвта носи хранителни вещества до най-далечната точка в организма и изнася оттам наобратно пък токсините. За мен това е една уникална добавка на Forever и пожелавам на всички да могат да се използват и да включат в дневния си режим. Това, което като резултат се получава от пиенето на L-аргинин, е, че се нормализира метаболизма, нормализира се кръвната захар, подобрява се храненето на клетките, подобрява се храненето на мускулите, подобрява се
облегчава се работата на сърцето, понижава се леко кръвното налягане и се повишава значително издържливостта на хората. Естествено, не са само тези 5 добавки в богатата гама на Forever. Можем да разделим останалите добавки, които са за обща употреба, на няколко групи витамини и минерали и антиоксиданти и природни антибиотици. По отношение на витамините и минералите, изборът е много голям и всеки един, който иска да допълни или иска да се смени Forever Daily с нещо друго, някаква друга добавка, е хубаво да познава така основните характеристики на добавките, за да може да се направи такава комбинация, която да му е полезна. Винаги трябва да се стремим в добавката, която пием, да има селен. Поне една от добавките, тъй като селена е единственият минерал, който липсва в алоето. А той е много важен антираков минерал, много важен минерал за имунната система, много важен за сърцето и простатата при мъжете, много важен за жлезите с вътрешна секреция при жените. Така, къде има селен? Селен има в NatureMin, селен има в Имобленда, въпреки че там не е добавен като съставка, се съдържа в едни от гъбите, които са в Имобленд. Селен има в чесън с мащерка, в самия чесън има селен. Селен има в Forever Daily. Селен има в шейка. Това са един от тези източници на селен, просто трябва да имаме включен в дневния си режим. По отношение на антиоксидантите, най-така популярните антиоксиданти на Forever, това са абсорбент С и литиум плюс. Като абсорбент С е витамин С в специална матрица с увесени трици, така че триците да полепнат по червата и постепенно витамин С да се усвои. Витамин С е водорастворим витамин. Човешки организъм не си го произвежда сам, така че ако храната ни в дадения ден не сме успяли да изядем много достатъчно сурови плодове, в които липсва витамин, които има витамин С, или пък не сме изпили пакетчето си сарги, е хубаво да си така похапнем 1-2 таблетки абсорбент С. Защо? Защото витамин С влиза в всички химични реакции за усвояване на останалите витамини и минерали. Тоест ние каквото и да сме направили през деня, ако в храната ни няма витамин С, ако сме яли само пържена храна, преработена, ако не сме хапнали абсолютно нищо свежо, пък сега през зимата така, ползата от цитрусите до някаква степен се така доста намалява от вредата от химикалите, с които са обработени корите. Така че хубаво е човек така да отделя няколко минути на вечер, за да си помисли с какво ще се храни на другия ден, така че да се даде полезните неща за здравето. Но ако имаме поместин или абсорбент С, или ако имаме супер гринс, или ако имаме примерно литиум, спокойно можем да си обгрижим организма по отношение на витамин С и на антиоксидантите. Освен тази група за всички витамини и минерали, имаме една много важна група хранителни добавки за специфични нужди. Като винаги започвам от специфичните нужди на мъжете и жените след 50. Може би, защото съм в тази група, но в тази група добавки Forever имат 2 продукта. Vitalize за него и Vitalize за нея.
Виталайз за мъжете е с така подбрани билки, които се грижат за кръвоносната система на мъжете, грижат се за простатата, грижат се за сърцето. Има селен, има ликопен, има екстракт от нар. Защото Forever знае, че кръвоносната система, изобщо сърдечно-съдовата система при мъжете е най-потърпевша. Тя е най-деликатна и най-лесно се така влошава, така да се каже. И затова тази добавка е насочена към това. Екстракта от нара почиства кръвоносните съдове. Отделно е много мощен антиоксидант, ви казах. Ликопена е много важен за простатата и селена за сърцето. Има и други богати на състав билки, така, които допълват действието на Виталайза. А женския пък Виталайз има уникален състав по отношение на нуждите на жените след 50 години. Има за шизандра за изчистване на черния дроб, има желязо, има витаминен комплекс, много хубав, така че можем да си заместваме жените Forever Daily с женски Виталайз и Nature Min, откъдето ще имаме примерно пък като допълнение селена. За сърцето и по принцип за метаболизма, добавката, която е създадена от Forever преди няколко години, се казва кардиоздраве. И вътре основната съставка е коензим Q10. Коензим Q10 е тази хранителна добавка, която след алоето е най-популярна в Япония. Знаете, Япония е държава от дълголетници. Каква е ползата на коензима за човешкия организъм? Първо, той е основен витамин за сърцето. Но освен това, се грижи за всички мускули. Много е важен за спортуващите, много е важен за подрастващите. От една възраст нататък коензим, организма спира да си произвежда коензим. И то е доста ранна тази възраст, около 30 години. И трябва да си го набавяме с храната. 1, 2, дори 3 прахчета на ден са добре за хора, които спортуват, за хора, които имат проблем с обмяната на мазнините и защо за всички, които искат да си подкрепят мускулите и сърцето като най-важния мускул. Зелените поля са една любима за всички добавка, която дава страшно много енергия на организма, без да има и глутен в нея, защото основната съставка са пшенични и ечемични кълнове. И много добре се отразява на хора, които работят много натоварено, на жени основно. И хубавото е, че може да се приема в много големи количества. Чувала съм за жени, които работят по 12 часа и пият от Forever, от Super Greens, от зелени поля по 10, по 12 таблетки и се чувстват прекрасно. Другото, което прави за нашето здраве, е, че изхвърля задържаните течности. Много добро диуретично действие има, но и много богата на магнезий. Интересното при зелените поля е, че в състава има хлорофил, а хлорофила има същата молекула като желязото и постъпил в организма ни, веднага се превръща в желязо. Така че при хората с анемии, при девойките с много обилен цикъл, при малките деца, които не се хранят пълноценно, при вегетарианците е много важна хранителна добавка. Мултимака е пък добавка за щитовидната жлеза. Много е важно да кажем, че перуанците дават мултимака на девойките от 3 годишна възраст нататъка и смятат, че маката като храна развива детородните органи, съдейства за добрия хормонален баланс. Маката прави така, че човешкият организъм да произвежда хормоните, които са му необходими
не е синтетичен хормон, а дава се възможност на организма сам да се справи. Освен това е много добра и като антидепресант. Отляво ще видите две добавки на слайда, ще видите две добавки, които са насочени към стави, мускули, сухожилия. При Forever активна хиалуронова киселина или Forever Move, коя от тези добавки ще изберем е по-скоро въпрос на избор, но и въпрос на една преценка. Forever Move е повече при добавка, която е много добра за възстановяване след спортни травми и много тежки форми на артроза. Хиалуроновата киселина доставя нискомолекулярно тегло на хиалуронова киселина, така че да може да се усвои от организма и подобрява подвижността и гъвкавостта на ставите. При много тежки ситуации с много износени стави или при много тежки травми, аз даже бих казала, че и заедно могат да се пият тези две добавки. Forever Move е клинично тествана добавка, на която клинични изпитания са показали, че максималният резултат, първият резултат започва да се появява между 7 и 10 ден от приема на тази добавка, но най-добре се отразява, ако повторим курса на лечение във втория месец от приемането на Forever Move. Резултатите вече са уникални и аз съм я изпробвала миналата година върху моята майка, когато започна да пия. Тя е с с артроза на коленете. Когато започна да пие, беше много трудно, се придвижваше с едно бастунче, непрекъснато се оплакваше и аз ѝ дадох да пия Forever Move и така не получавам никаква обратна връзка. И един ден отиваме на село и така наблюдавам как тя се движи свободно, без никакво бастунче. Минава един-два дни сме там и аз не чувам нито веднъж да се оплаче, че я болят краката. И я питам: майко, ти как ти се отразява Forever Move? Болят ли ти още краката? И тя казва: ти знаеш, че не съм се замислила изобщо, че краката много отдавна спряха да ме болят. Понякога хората получават добри резултати, получават подобрение и вече, бидейки добре, дори не се замислят в какво състояние са били преди да започнат. Затова е хубаво преди да започнем да пием ние някаква добавка, така да си запишем как сме се чувствали, какви оплаквания или какви симптоми сме имали, за да сравним поне след края на първия, втория месец как се чувстваме. Следващия много важен продукт на Forever, това е пакета Clean 9. Защо е толкова важен? Защото за 9 дни успяваме да си изчистим червата, успяваме да дадем почивка на храносмилателната система от храносмилане и организма ни да си насочи енергията към зареждане на мозъка, към чистене на черния дроб, на бъбреците, и тогава усещаме какво означава тази мисъл на Хипократ. Ако тялото ти не е прочистено, колкото повече го храниш, толкова повече му вредиш. Тогава усещаме се усещаме по съвсем различен начин, когато приемаме, макар и само една порция от 600 калории на ден, виждаме как преливаме от енергия, колко сме работоспособни, с какво добро настроение сме и разбираме как през цялото друго време ние прекалено много сме хранили организма си и сме го затлачвали и как не сме успявали да усвоим това, което приемаме и как нямаме нужда от толкова много храна реално. Така че това е една разкошна програма, която ние лично в нашето семейство я правим поне 4-5 пъти през годината.
Като резултат много добре се отразява на това да си схвърлят задържаните течности, да се разградят най-скоро натрупаните мазнинки и всички други ползи, за които ви казах, като енергия, като тонус. Освен най-голям производител на алое, Forever е най-голям производител на пчелни продукти. Като се гордее с факта, че пчелните продукти са най-качествените в света с най-малък процент остатъчна влага. Това е много важно за пчелните продукти, да не съдържат много влага, тъй като Forever използват специални контейнери за събиране на пчелното млечице, на пчелния прашец, обработват ги подлагат ги на замразяване, което извлича излишната влага, преминават процес на млечно-кисела ферментация, което пък е много важно за това да можем да усвояваме напълно прополиса или пчелния прашец. Какво мога да кажа с няколко думи за всеки един продукт? Пчелният прашец е храната от природата, която е най-богата и която съдържа абсолютно всички хранителни вещества, от които имаме нужда. Абсолютно всичко има в прашеца. Всички аминокиселини, всички витамини, минерали, ензими, много богата на ензими добавка е пчелния прашец. Дава енергия. При мъжете, за мъжете е особено важна, защото съдържа рутин, а рутина има много важна функция за кръвносната система, за сърцето. Много добра добавка за това да ни направи устойчива на алергии. Много добра добавка за децата, като витаминна добавка за тези, които са ученици, вече по-големите, за които не са детските витамини. Другата важна добавка, една от така най-ценените от мен, това е прополиса. Прополиса заедно с чесън с мащерка са двата природни антибиотика на Forever. И ако чесъна и алоето са от една група на лилиевите, имат много мощно антивирусно, антибактериално действие, то прополиса действа по друга линия на бактериите, на вирусите. Доказано е, че вируса на грипа се унищожава от прополиса. Тоест, той е едновременно и антибиотик, и мощен антивирусен препарат. Отделно е добавка, която винаги трябва да имаме в себе си, защото заболяло ни гърло, изсмукваме си един прополис и всичко свършва до гърлото. За тези, които правят по-често синузити и така нататък, много добър антибиотик, защото не може при всеки синузит или при всяко гърло да пиеш антибиотици. Както казват лекарите, сега след това масово изписване на антибиотици покрай COVID ще има цели групи антибиотици, които следващите 2-3 години няма да могат да бъдат изписвани. И какво правим, когато човек развие някаква бактериална инфекция, как ще се спасим? Така че антибиотиците е нещо, с което не бива да се прекалява. И тук е мястото на природните антибиотици, с които можем да си разрешаваме тези най-банални инфекции в гърлото, в носа, в устната кухина, за да не се налага, за да си оставим като тежка артилерия химическите антибиотици на лекарите, само за животоспасяване. Пчелното млечице е един много интересен продукт на Forever. При децата подобрява апетита. При децата подобрява имунната система, дава и сили. Ако са прекарали варицела, която им е изчерпала всички сили на организма, за да се пребори той с нея. При жените много добре се отразява на хормоналния баланс, защото изхвърля излишните хормони от организма. Като цяло е храна, която много богата на витамини от групата B, много богата на ензими. Това е храната на пчелата майка. Много добре възстановява организма след операции, когато има срязани тъкани и се приема пчелно млечице, тези тъкани в пъти зарастват по-бързо.
Така че много мощна добавка и сравнена с всички останали на пазара. Не по-скъпа, напротив, с много по-нормална цена, защото в една таблетка има 250 мг пчелно млечице. Така, това са продуктите, които Forever предлагат за спортисти. Специално внимание им обръщаме, защото Forever е една от компаниите, които имат най-богат набор добавки, свързани с енергията, тонуса, подвижността, с поддържането на стави. Най-много такива добавки имаме ние, които обаче не дават допинг резултат. И те всички са включени в кьолнския списък на добавки, които могат спортистите спокойно да приемат. Там влизат еларгинина, който казахме, че дава издържливост. Там влиза пчелния прашец, там влиза омега масните киселини, там влизат продуктите за стави Forever Freedom и хиалуронова киселина, Forever Daily и двата продукта за успокояване на възпалени и преуморени стави, мускули, стави, сухожилия, загряващия лосьон и МСМ гел. Би било твърде непълно, ако разказваме за Forever само по отношение на нещата за вътрешна употреба. Знае се, че първоначалните данни за алоето са употребата му като средство за поддържане на младостта на кожата и средство за зарастване на рани. Знаеме за Александър Македонски, който е завладял остров Сокотра, за да има достатъчно алоe да лекува порезните рани на войниците си. Знаеме за Клеопатра. Така че, накратко, за продуктите за грижа за кожата, тъй като Forever е компанията за алоe вера, това е компанията, която произвежда най-много и най-качествено алоe, тя може да си позволи в продуктите за грижа за кожата да сложи много висок процент алоe. Няма да откриете като първа съставка на нашите продукти вода. Първата и основна съставка над 60-70%, виждате, че има и продукт с 84%, е гел, стабилизиран гел от алоe вера. Това определя много ползи за кожата, когато я третираме с алоe. Тя първо е добре подхранена. Алоето стимулира кожата си, произвежда собствен колаген и еластин. Сапонините в алоето се грижат за чистотата на кожата. Другите агенти противовъзпалителни се грижат за това да няма никакви възпаления. Алоето има антибактериално действие. Тоест, ние имаме една чиста и здрава кожа, когато я почистваме с алоe, когато я хидратираме с алоe. Кой от тези 4 продукта, Aloe First, Aloe Vera Jelly, лосьон с алоe или крем с алоe прополис ще изберем, зависи от нашите лични предпочитания. Сега през зимата по-подходящ е крема с алоe и прополис, тъй като е по-мазен, в него има добавено малко количество ланолин и освен алоето пък е обогатен с прополис. Значи прополиса е мощен антибиотик, алоето има също такова действие, така че този крем спокойно можем да го използваме за всякакви проблеми по кожата. Като започнем от лишей, да стигнем до и екземи и всякакви такива възпаления. Aloe First е течния вариант с алоe и към 80% алоe в него има добавени 11 антисептични билки плюс прополис. Там са лайка, градински чай и други билки, които всички те имат антивъзпалително, антисептично действие. Можем да пръснем Aloe First на всяка една точка, която има нужда да се погрижим за нея. Дали ни е охапало насекомо, дали сме изгоряли, дали сме си боядисвали косата и скалпа ни е направо пламнал от силните бои, дали са ни вадили зъб и трябва да направим така, че да зарасне по-бързо, да нямаме болка в мястото, където ни е ваден зъба. Дали имаме децата имат афти в устата от нещо мръсно са пипали или пък от някаква храна.
дали носа ни е запушен или имаме хрема. Каквато грижа има нужда нашата кожа и лигавица, Forever Aloe First или крема с алоe прополис може да ни я даде. Със същото приложение са и алоe вера джели и лосиона с алоe. Габи Русева спомена в събота как нейната кожа е много щастлива от това, че я маже, я третира с желе от алоe. Какво всъщност можем през зимата да направим? Към това желе от алоe да си добавим малко масло от бадемово масло и тогава ще получим един още по-полезен за кожата ни лосион, едно такова желе, което освен всички ползи от алоето, ще има и леко защитно и омазняващо полза от маслото. Можем да използваме алоe вера джели като в носа, ако имаме хрема. Можем при изгаряния да го ползваме. Бистра може да разкаже после нейния опит с алоe вера джели в козметиката, но като си така почистим лицето, винаги можем да си сложим алоe вера джели като една дълбока хидратация и след това да продължим с всички останали. Но примерно всякакви такива натъртвания, компреси, които си правим при натъртвания, охлузвания, при рани, порезни или при изгаряния, алоe вера джели е един от незаменимите ни продукти в това отношение. Така. И последната група продукти, за които искам да ви разкажа, това са продуктите на Forever с алоe, от алоe, за лична хигиена. Това са продукти, които са за всички нас, защото всички хора си мият косите, мият си лицето, мият си ръцете, използват дезодорант, използват паста за зъби. И реално това е групата продукти, която е насочена абсолютно към всички. От малките деца и бебетата до най-възрастния човек. Всички, които си мият зъбите, могат да използват нашия гел за зъби. Гел за зъби на Forever е признат за най-добрата паста за зъби в света. Вече много години. Кое го отличава от всички останали? Първо е гел и не съдържа вътре смлени камъни, какъвто е основният състав на всички други пасти за зъби. След това съдържа много висок процент алоe. А знаем, че в алоето има много ензими. Т.е. ензимите в алоето и в пастата за зъби разграждат остатъците от храна и по този начин предпазват венците от образуване на зъбен камък, който възпалява венците. Така че нямаме зъбен камък. Ензимите поддържат зъбите ни прекрасно гладки, по тях не полепва храна. Усещането за чистота е много хубаво, не съдържа флор. Едни от препоръките сега, за да не изтощаваме излишно имунната система и да имаме добра защита срещу вируса, е да поддържаме изрядна устна хигиена. А това може да стане само с антибактериална природна паста, каквато е пастата на Forever. Тя е обогатена и с прополис. Така че една уникална паста, която даже ако ни боли гърло, можем да си хапнем маничко от нея и преминавайки през гърлото по невероятен начин ще ни го облегчи, ако нямаме фърст да си пръснем. Другия много популярен продукт от личната хигиена на Forever, това е течния сапун. Той е една перлена консистенция, много гъст, много икономичен и с много дълго време използване за лице, за ръце, за сваляне на грим, като душ гел, за измиване на косата, като интимен сапун. Ние сме двама и една опаковка ни отива за около 5-6 месеца използване. Много добър е, ако нямаме, примерно излизаме навън и искаме да защитим кожата си на ръцете, нямаме в момента санитайзер, примерно, в себе си, да си намажем един тънък слой и така да излезем и ако трябва някъде да сме с чисти ръце, направо да си измием ръцете.
много добре, така много антиалергичен продукт е и за чувствителни кожи, които по принцип се повлияват много лошо от всякакви сега навсякъде във всеки магазин разположени санитайзери, дезинфектанти и така нататък. Много подходящ за професии, хора, които непрекъснато си мият ръцете като зъболекари, като козметици, но основно много подходящи за бебета. Когато се роди Алекс и дойде една специалистка по кърмене да консултира Станислава и я поканихме, пожела да си измие ръцете преди да влезе при бебето и видя в тяхната баня този сапун и каза: "О, вие използвате най-добрия сапун за ръце." Това е така, защото няма сапун синтетичен, който е създаден от мазнина и сода каустик, който така да е толкова богат на ензими, като сапуна от алое, и по този начин перфектно да изчиства мърсотиите по ръцете, по лицето, дали ще бъдат те мазни или ще бъдат от някакъв биологичен произход, като плодове, кръв и така нататък. Друг много така популярен продукт от продуктите за лична хигиена, това е сухия дезодорант, който така като го погледнете, 92 грама от долу от там, където му е винта за да се изкараме навън на стик, е само дезодорант. Много голямо количество, много нежен аромат, на чисто. Можем върху него да си сложим след това какъвто парфюм искаме. Не остава следи по дрехите, не запушва порите, няма алуминиеви соли, не запушва порите, не позволява бактериите по кожата да се разложат и да се получи неприятната миризма. Един от така най-използваните, любимите продукти на жените от продуктите за лична хигиена, защото можем да го използваме за успокояване на кожата след епилация, можем да се предпазваме от насекоми, комари и други през лятото и естествено можем да си го използваме по предназначение, като стик. Между 6 и 9 месеца може да използваме една опаковка, която го прави за мен най-евтиния стик на пазара в момента. Така. Това е от мен по отношение на продуктите. Надявам се,